Първо, господин Ангелов, коментара ви за матча. Там да започнем. Най-слабият матч на Пирин. Явно напрежението е прекалено голямо. И се отразява. Най-важният матч не може да го изиграем така по такова голямо напрежение и без ентусиазъм. Защо не играха Златковски и Якимов, даже и групата ги нямаше? Защото Якимов, защото не тренира като хората миналата седмица, не се представи 2 мача подред като на нужното достоинство. Зоран го наказах заради инцидент на тренировка. Заради сбиване. С друг футболист, да. Така отбор остана без един от най-добрите си футболисти за най-важния матч. Кой? Пирин без Зоран. Зоран не е тук, да ви кажа реално. От 3 мача насам не е тук. Той мисли как си ходи. А други мислят ли за това? Не знам, трябва да питате тях. Специално за него, това е още от 2 мача насам. Просто на терена не е той. Така че нямам нужда от хора, които дават половината от това, което би трябвало да дават. Добре, само на напрежението ли отдаваш? Матч се разви идеално, отборът си водеше до 70-та минута. Спря да играе в един момент, сякаш второто по време. Явно е това. Но независимо дори и да бяхме победили, пак нямаше да съм доволен. Защото реално нищо не играхме. Това матч не играхме нищо. Аз ще помисля за себе си, ще говоря с ръководството, ще помисля какво да правя със себе си. Защото ако в мен е причината, няма проблем. Искам да го коментирам, да мине малко време, да го осмисля. Искам да преспа, да си направя равносметка, да се коментира начина, по който работиме, да видя дали въобще има смисъл аз да продължавам тук. Вие казахте преди матча на пресконференцията, че се опитвате да ги мотивирате, явно не сте успяли. Всеки път се опитвам да ги мотивирам. На моменти се получава. Днеска не знам защо не се получи. Пак казвам, когато един отбор губи, основна вина е на треньора, така че за мен това е днеска е загуба, така че мисля, че в мен е вината. Явно аз не съм успял нещо да направя. Независимо от това, че има проблеми, моя работа е да изолирам проблемите от главите им. При положение, че не съм го успял да го направя, вината е моя. Не ме е страх, не се крие да си я поема.